Извинете, но това са живи човешки същества, които не могат да се подпишат, които не могат да си прочитат присъдата, които могат само да мародерстват, да крадат и да убиват. Крайно мнение. Тук става дума за хора, които са декласирани от обществото. Мая Плисецкая, кажи къде си да отворя с тебе тая тапа. Добър вечер, почва история за тарикати и балъци, за гангстери и водни пътпадъци. Искаш да си мъж, не такъв орел сориз. Добре прави перде, само не перде кириз. Може ли да снимам как ти треперат джуките? Ако те фанат, тате ще плати на куките. Що не мога и аз така да минавам метър? Късмет ли, верност е на всеки километър. Погледни розовото огледало и се зави с родопското одяло. Сине майчин, богат или беден за моите хора в България? Аз съм лечебен, най-ме кефи, че като ме видят те подреждат маса и се пие 169 часа. Искат ли ти интервю първа писта? Сори за порожеца, не дига 300. Играта спи, само дето нема далавера. Сигурен ли си за цвета на хайвера? Аз ще бъда гангстер, разбираш ли? Няма да съм хамстер. О, аз ще бъда гангстер, разбираш ли? Няма да съм хамстер. О, аз ще бъда гангстер, разбираш ли? Няма да съм хамстер. О, Боже, ще бъда гангстер, разбираш ли? Няма да съм хамстер. Помниш ли тоя домашен гангстер? Помня само как жена му прави Франс Ер. Верно ли си вече в клуб Милионерс? Зимата беше фен на Чикаго Берс. Да ти кажа ли сега за твоята фенка? На едно добро место тя има бемка. Кажи на татко си мерси за бюджета си. Ще дойда на банкета ви с 3 метали. С бяла астра обикаля екипажа. Опа, фанаха ли момчето с грамажа? Чиче, това е все едно да си на градус. Защо отнемаш моята кучешка радост? И когато завали, падат мъгли. Ти си кучето, аз съм пастета, нали? Много гангста емоции и се цапате. Вашите не те ли виждат, бе? Гангстеро Иванов, олакан сте. Цела вечер си чеша какато лапан от комари и се чудя как да се оправя в страната и реших да не бъда хамстер. Ще бъда гангстер. Аз ще бъда гангстер, разбираш ли? Няма да съм хамстер. О, аз ще бъда гангстер, разбираш ли? Няма да съм хамстер. О, аз ще бъда гангстер, разбираш ли? Няма да съм хамстер. О, Боже, ще бъда гангстер, разбираш ли? Няма да съм хамстер. Аз ще бъда гангстер.